Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Радвам се, че отново сте избрали нас да станем част от вашето ежедневие в този конкретен момент. Надяваме се обаче, че мислите и за това дали ще сме наоколо в бъдеще, за да подсигурим, че това наистина ще се случи. Може да ни подкрепите, така както, честно казано, намерите за добре. Директно в началото започвам с мобиде. Та, да, надявам се, че мислите за нашето бъдеще. А, uh, и аз, Никола, честно казвам, се радвам, че освен вие, нашите слушатели, също така и бизнесът мисли за нашето бъдеще. Никола, днес имаме нов партньор, място, откъдето винаги пазарувам. Никола, ти откъде пазаруваш, приятеля? Oh, okay. Където е отворено, свърша работа. <laughs> Където е отворено. Да, обикновено знам къде, къде, е отворено и къде могат да се намерят истински яките неща. Лидъл България, приятели. А, там Е място. на да, да, да. Лидъл е специално място, както всички ние знаем. Та те, освен че мислят за нас, очевидно, Никола. Много як хумус имат. А, много як хумус. <laughs> и не Хорошо. само. Та така, ете, освен, че мислят за нас, Никола, мислят и за всички вас и нас приятели и за адаптацията към бъдещото ни климатично бъдеще моля да извините, нашата, моята конкретно тавтология. Те дават пример, като ни подкрепиха и за този епизод, и това съвсем не е случайно. Този иначе, Смарт Рейтейър, се е ангажира с много сериозни цели за намаляване на емисиите си, не само на оперативно ниво. Но и във веригата си на доставки. Никола. А, едва ли някой от нас като потребител, обръща чак такова внимание? Тя неща стават невидими. Да, не ги виждаме. Ние, ние не ги виждаме. Не ги да, но основният въглероден отпечатък обикновено е именно там. Mm -hmm. а, тъ, така е, Лидъл са се посветили на целта и задачата да са 100% зелени. А, и така, надявам се и предполагам, че всеки техен клиент вече вижда промяната и на рафтовете, виждаме все повече альтернативни и растителни продукти. А, наскоро Lidl, дори накриха цените на продуктите от собствената си марка за вегетариански и веган продукти Vemondo с конвенционалните. Сиреч, вече не са по-скъпи, а са горе-долу на същата цена. Mm -hmm. а, което, нали, означава, че вече пък цената не е пречка в случай, че решите да направите такъв а, природно съобразен избор, Никола. Може да си избереш увесено или бъдем увлеко пред прясното, например. Yeah. А, да. А, та, Никола, а, с теб, а, така, благодарности нали, на Лидъл, с теб започваме новината, а, така, нашата новинарска а, емисия а, с фокус върху един странен плод. Плод ли е това, бе, Никола? А, кинаво. Що ето и? Взех ли ти крила? А, Екзотиката да. идва и във вашия дом, Петко. Yeah. Новия... Аз такова нещо съм виждал. Даже каза, че си ял. Даже казах, че съм ял, да. И съм ял. Не съм виждал. Не смисъл, виждал, съм го, виждал съм го по а, разни кадри от документални филми на такива пазари екзотични, mm -hmm. ама мисля, че не съм. Побарил. Вече и у нас Никол. Та, отглеждането mm -hmm. на альтернативни култури, Петко, има огромен потенциал за повишаването на устойчивостта на местното земеделие. А, защо? Нали? Ще си говорим по нататъка Но също така. А въвеждането на нови култури пък би допринесло и за по-разнообразни и здравословни диети, за което предполагам никой няма са hmm. а, да се оплаче. А с напредването на измененията на климата, за които ти вече спомена, нарастват и рисковете от загуба на реколта, каквато много. Хора вече се оплакват, фермери, включително и моите собствени родители, които се опитват да гледат домати. И тая година за първ път отгледаха след 4 поредни години, wow. в които им се получиха нещата. Да минат на киван. Трябва да се намалят емисиите за отглежданите култури, нещо към което сочат абсолютно всички протоколи и мерки, за които се говори, че постепенно ще бъдат въведени във всички сфери на индустрията, включително и в земеделието, което е сериозен сериозно допринася за глобалните въглеродни емисии. Повече, отколкото предполагаме. Като същевременно обаче трябва да се увеличи и устойчивостта на замеделието, да не сме толкова подвластни на климати и така нататък, което налага на местата, където климата се изменя много значително, да се въвежат нови култури, които да вземат място на старите, които вече не са толкова добре адаптирани към тези нови условия. Та огромен неизползван потенциал за постигане се крие в отглеждането на нови нишови култури, каквато за нашата страна е петко, стигнахме до този екзотичен плод, киваното. Киваното, което има много готино латинско наименование: Кокумис Метолиферос, е екзотичен плод, част от семейството на тиквовите култури, с което мен малко ме загуби. Веднага. <същи> не обичаш ли тиква, да Не мога, човек, не мога. Ужас. Записваме през октомври, не те срам. Месеца на тиквите. Mm. Та, на външен вид, въпросната култура а, е, представи си, самото растение прилича на една така Тревиста лиана. Нали? Хем е тревисто, хем се пресяга, така, смисъл, качва се на, на, на други растения или на някакъв жив плета, ако му направиш. А, той произхожда от Африка, където растението е широко разпространено и се счита за плот на дълголетието. Yeah. Всичко, което може да ме стане един хипстър, нали? yeah. е, ще пробие. Аз казвам. Виждам, да, в Африка са а... много дълголетни. Там по други причини, съжалявам. кофи. да. А, изгубихме тримата африкански слушатели. отглежда се още в Израел, Централна Америка и Нова Зеландия, като, където се смята като отглежда се по подобен начин на зеленчукова култура. Технологията за отглеждане е много близка до тази на неговия родственик краставицата. Така, представи си го. Буквално е то ботанически зеленчук това. И, и, нали знаеш, че в ботаниката да. няма такова нещо? То е чисто да. културно. Да, нали? да, Аз лично да. разграничавам зеленчука от плод това, по това даденето, дадения плод с какво би отивал повече. Ако Тожка. му слагаш сок, като го ядеш, значи <laughs> е, е зеленчук. Ако му слагаш захар, значи е плод. Та. А, плодът на, на киваното се нарича рогат пъпеш и той наподобява голяма, презряла, жълта краставица, каквато в градината си, ако видите, просто ще я фърдите на прасетата. Но всъщност <laughs> жълтата кожа разполага с заострени пъпки и дебела, горе-долу негодна за консумация кора, която трябва да се обели преди консумация, но пък от вътрешността пулпата е доста сочна и е подобна на желе. Сега опитвам се да ви опиша нещо, което предполагам много от нашите слушатели и зрители не са виждали, не са яли, не знам дали ще успея, но вкусът на въпросният плод или зеленчук, според вашия собствен вкус, е, представлява според е, запознати. дегустатори, запознати, комбинация между забележи банан, краставица, тиквичка и киви. Така че може да си направиш таратор и кекс едновременно. <сíche> <сíche> не, знам, не знам, смисъл, мал малко ми е трудно, не са съвсем съвместими тия вкусове. Са представи си, ако ги смесиш, трябва да си направи едно смути от такъв плод, за да тия четирите плода и да го сравня с кивано. На пазара у нас се твърди, че може да бъде открит в някои от по-големите търговски вериги на цена между 5 и 7 лева на плод, т.е. не е много е, е ефтин. Така, все още си е тежка екзотика. Но представи си, ако почнем да го произвеждаме, тук, например в Хасково, ще, ще, ще настане такъв живот, че само си викам дано пет Иначе, съдържа много полезни елементи, според анализите, с които разполагаме, включително мед, фосфор, натрий, желязо, кали, мангани, С Който знаеш, магнезия е много добре за съня. Също така, серия витамини, включително А, Б, С а, uh, фолиева киселина и така нататък. Перфектно отолява от жаждата и възстановява водния баланс. Yeah. Никол, имаме ли пари от Кивано, смисъл, <laughs> <Не> <laughs> такива хвалебсия, е. приятели, аз не съм чувал до сега, да, Еми, много... такива неща твърдат, смисъл, аз тук малко, ага, искам, просто... да ви, малко ага. искам да ви хакна горе до едно десетилетие, приятели, да okay, е почнем да, да го отглеждам. Ами, всъщност, направили са анализа учените, <laughs> за да разберат, че всъщност, нали, освен, че е полезно въпросното нещо, е много подходящо да бъде гледано по нашите географски ширина И сега, а, uh, твърди също, че подът му е добър регулатор на глюкозата в кръвта. Има нисък гликемичен индекс, което го прави много подходящ за хора с диабет. А, uh, било полезно за стените на кръвоносните съдове, за сърцето, нервната система, черния дроп и така нататък панацея. А, uh, за момента обаче киваното се отглежда в България предимно от любители градинари. Тъй като а, то не понася много добре ниски температури и съответно може да бъде отглеждано само в топъл климат или в специални оранжери. С затоплящия се климат, обаче, през последните години, даните сочат, че киваното може и най-вероятно съвсем скоро ще бъде отглеждано безпроблемно в практически всички територии на страната, особено тези по-на юг. Как ще се консумира въпросното нещо за хората, които вече побързаха си и си го поръчаха и после като дойде е, от куриера и не знаете какво да го правите, ето аз съм вашият е, кулинарен водач, сред тези екзотични кулинарни и гурме преживявания, та въпросното нещо се консумира сурово, може да нарежете плода на половина и да изгребете пулпата с лъжица. Това е най-популярният начин, по който се, по което се яде. Всъщност семената, които са вътре и са малки, наистина на такива от презрява краста, краставица, са доста тънки и нямат тънка и, нямат дебела и трудна за дъвчене люспа. Така че директно с семената си ги яща mm -hmm. е супер. Е. А, в Африка го режат, след като го обелят, го режат и на салата. А, може да се добавя към компот и конфитюри и желета, петко, добавка в смутите и сладоледи, подови салати, десерти, а разбитна каша се добавя и в сосове. Като добре се съчетава с морски дарове, пиле и сирена. Петко, мисля, че трябва да направим и готварско предаване. Не записваме, се... записваме късно вечер и прегладнях. Да, аз съм, но не съм, аз съм, сигурен, че бих аз съм избрал кивално. На... За... Да, да не казвам на кого. <laughs> гладен съм <laughs> на, <laughs> на... на коко. да. На... Гладен съм по-софийски. <laughs> добре. Та, <laughs> Интересното, което докладът на учените сочи, е, че въвеждането на киваното в българското земеделие, може да допринесе не просто за разнообразяване на диетата на местното население, на нас включително, а, но пък а, може да, да усложни, да допринесе за по-сложното сеидбо обращение в фермите с повече култури на полето. Това е много важно, тъй като в момента, ако се замислиш, особено големите територии, големите ниви, земеделски площи, буквално се засяват с 3-4 култури зорлем. Да. Въвеждането на нови култури е много важно, тъй като намалява употребата на синтетични пестициди за борба с плевели, болести и неприятели и повишава количеството органична материя в почвата, което пък допринася костено за намаляване на последиците от климатичните промени и намалява необходимостта от така наречената почиваща година, която да. трябва да преживяват всички ниви на теория на всеки 3 или 4 години. Нещо, доколко което не се прави? Доколко това се прави е друг въпрос. Да. Ако не се прави, това повишава доста. Изчерпва хранителните запаси в почвата и увеличава значително ерозията и намалява нейната да. способност да носи добри реколти. та, страхотна статия за въпросния плод има, са направили а, нашите приятели от Климатека. За всеки, който му е интересно, иска да разбере повече за това как се отглежда, как се засажда и са такива ентусиасти искат да си го засадят на балкона в къщи mm. няма значение къде, да се опитат. А, може да прочетете статията, която ще ликнем към източниците на този епизод. Много интересно. Нямам търпение а, да захапя киваното си Петко. Спри, бе. Хората ще поет това кивановото лоби, брат. Обаче трябва да кажа, че тия твърдения, че може да се намери лесно, за сега за мен са, не се оправдават. Така че а, очаквам и вие, ако сте яли кивано, да споделите всички тия неща, които ги четем на теория Така ли са? Вкусно ли е? Стали за ядене, Как сте го яли? Как бихте го сготвили? И откъде за Бога си го купувате. Да, uh... Това не е някакъв инвазивен вид, нали. Ако си го стоят в градината, не. това няма да излезе извън контрол и да ми не, не, прецака Не, не, всичко. не, в никакъв случай. Добре. На местата, където е било изнесено, както казахме, родината му е Африка. Се отглежда в Австралия, и Нова Зеландия и в Америка. Така че никъде нямат проблеми с това. Растението си е капризно изисква грижи, особено, ali, разбира се, сортовете, които се отглеждат за човешка консумация, изискват човешки грижи и не подивяват лесно. Така че. Да. Не, не е проблем. Супер. Това Абе, да, а за мо... се твърди, че било и лесно за гледане. Не стига само да му осигуряваш необходимото количество вода. Точно да. като краставите се гледа. Ясно. Абе, да, аз не знам дали за моята градина бих избрал това растение или следващото, за което ще говорим, Никола. А, сега чували сме та крилата фраза или ефемизъм, ефемизъм от пиле мляко, което а, означава какво? Нали, разнообразие, изобилие. А, ама. Ама тютюн да произвежда мляко никога не бях чувал досега. <laughs> нали? В смисъл, нали? ето тук вече това комбинира две неща, които толкова много обичам и, и двете трябва да ги спра, защото вече остарявам. Разкажи ми, какво е това безумие? Как, как така? Това ново откритие Петко е дело на учени от университета в Бъркли, Калифорния. Това е един от най-сериозните научни центрове в света, ако трябва да бъдем честни, които са създали генно инженерно растение като са започнали на основата на близък родственик на тютюна. Не става дума за нормалния тютюн, а става дума за негов родственик от същия род. Никотиана. Реках, че, ще, реках че ще скоро сирене с марка Булгар Табак, примерно. -тон, съществува. така. <laughs> е, хората го забравиха, Петко, че <laughs> някой по-малък. Никога не забравяйте. Хората, хората беше, това, да. А, тъ, растението, латинското наименование, Никотиана Бентамиана, като съответно въпросното геномодифицирано растение, петко както ти добре направи анонс, може да произвежда не чисто мляко, не си представете, че ще доим растения, но може да произвежда част от веществата в човешката карма петко, като съответно тези вещества могат да станат основа за нова формула за мляко за бебета, която да е още по-близка до оригинала и да носи ползата от кърменето. Нещо, което дори най-новите усъвършенствани високотехнологични формули не могат да се похвалят. Нищо не е по-добро от естественото нещо, поне в момента. А Та за целта въпросното растение е модифицирано така, че да може да произвежда характерни, характерните захари за човешкото мляко, които се наричат човешки млечни олигозахариди. Съкръщението им на английски, за ако някому е интересно иска да си потърси, е HMO. Като тези въпросни захари спомагат за заселването на здравословни бактерии и подпомагат работа на имунната система на бебето. А като всъщност човешката кърма съдържа над 200 различни такива олигозахариди. Олигозахарид ще рече олиго малко, захарид от захар. Това са въглехидрати, които се състоят от малко наброй захарни или въглехидратни остатъци. А, например, Захарозата бихме могли да я наречем олигозахарид, макар че тя е по-скоро дизахарид, състои се. Оли... Захарозата представлява дизахарид между глюкоза и фруктоза. Mm -hmm. Които са свързани с химическа връзка. Олигозахаридите се състоят от се да състоят между 3 и 8 захарни остатъка. Окей, okay. добре. Okay. Така, за да добиеш представа, над 200 различни олигозахарида се съдържат в човешката карма. Като освен, че захранват бебето и осигуряват правилното му развитие в тези ранни ключови етапи от живота му, а, те а, също така взаимодействат с бактериите в неговите черва. И а, подпомагат тяхното развитие в първите седмици след раждането. Като има доказателства, че а, въпросните олигозахариди намаляват риска от вирусни бактериални инфекции, както и други положителни ефекти върху вашето бебе. А, сега може да се извлекат директно от растението, смятат учените и даже го гарантират, като за целта, според тях, чисто индустриалния процес ще включва смилане на части от него, а след което от сравнително лесна индустриална процедура ще се изолират само олигозахаридите, които ще бъдат вторично добавяни като саплементи към млечните формули, които са налични в момента. В момента много малка част от тези олигозахариди могат да се произвеждат в бактерии, и някои, наистина от най-скъпите марки млечни формули, които гарантират за наистина, че са много високотехнологични, вече ги включват в продуктите си, но повечето са много трудни за производство при бактерии и дори невъзможни някои. Голяма част от тях са абсолютно невъзможни за производство в бактерии. Изолирането им от други потенциални токсични продукти, пък е трудно и доста по-скъпо и съответно много малко компании ги използват и влагат в продуктите си в наши дни. Изследването всъщност е публикувано в престижното издание Nature Food, което дава мигновенна заявка на индустриалните предприемачи, които наблюдават високотехнологичните постижения на учените и може би един ден ще бъдат приложени. Сега, учените какво са направили, за да го получат? Те са препрограмирали, препрограмирали растенията, като са. Модифицирали способността им да свързват отделни монозахариди в разнообразни разклонени вериги на тези сложни захари. Като за целта те са добавили ген, който кондира ензими, които превръщат захарите, които растението прави чрез фотосинтеза, в поне 11 различни такива човешки олигозахариди. А може. Въпросното откритие може да доведе до създаването на много по-здравословни и достъпни заместители на майченото мляко, които да бъдат от неживотински происход и съответно могат да се използват и като хранителна добавка за възрастни. Hmm. Защо не могат да бъдат в полза и на всеки от нас? Например, може да си направиш млечният шейк от Кивано. с... Да си смелиш да си мелиш вътре, разбира се. Това, тютюн. Мляко, мляко, тютюн с кивано. Как ти за бъдещето е светло, Петко? Няма какво да се лъжиме. Та, това е поредният пример за генмодифицирани растения, които са проектирани да подобряват човешкото здраве. Технологии, които рано или късно ще бъдем длъжни да прегърнем. Аз само се чуя как бебешка формула, която съдържа Тютюн, как би се маркетирало това. Тя произведена в Тютюн сега. Причината да използват Тютюн. Нали знаеш как ще бъде веднага, как ще плъзне? А-а! бебета с Веднага как? Точно така. И там ще има бебе Путин на картинката. Трябва да кажем да бъдем. За да разтълкуваме добре тази новина, за да бъдем обективни, трябва да кажем, че въпросното нещо, което са направили ученето, е така наречените, учените е така нареченото Proof of Principle. Нещо, в развитието си на една технология, тя в началото трябва да бъде изтествана върху познати модели. В момента в който на нас вече ни е ясно. А, че това работи добре в това растение, много възможно е същата технология да бъде използвана за модифицирането на друго растение, което ще произвежда въпросния продукт още по-естествено, да. а на нас няма да ни звучи толкова маркетингово зле, да. че е роднина на чучун. Читюна... Годуим. Годуим. <съкък> добре, Рико, да на минаме към сериозните. А... Ама не се обиждаш логини. като дуиш Баден, <сък> нали? Нали, Петко? Нали? <сък> Ужас. Обаче ти прави впечатление, като че Айде, без слигавщини. О, Боже господи. Хубаво. Никола, кажи нещо сериозно сега. Да. Подготвил си няколко много интересни новини, които са свързани отново с пробиви, в потенциални пробиви, в лечението на наистина смъртоносни неприятни заболявания. Mm -hmm. Нямам търпение да, да чуя за иначе този тривиален до сега за нас продукт, който изведнъж се оказва, че може да се окаже мощно оръжие в борбата ни срещу един от най-агресивните видове рак. Точно така. И а, изключително интересно, това започва да става почти а, ежедневие, да се откриват нови възможности и нови потенциални употреби на вече отдавна известни и отдавна използвани медикаменти, което няма нищо по-добро от това, да. тъй като самия процес на разработване. Тестване, доказване, урегулиране и така нататък на нови медикаменти е толкова скъп и тромав, че в повечето случаи хората, които в момента страдат, може би никога няма да дочакат да. ново лечение. Та а, Става дума за много широко разпространен и ефтин антидепресант, който може да се окаже че е живото спасяващ за хора с глиобластома мултиформе. Това е един от най-смъртоносните видове рак, един от най- и, и, със сигурност най-агресивния мозъчен тумор. А, та, Обикновено той се образува, формира се, в мозъчния ствол на нашия мозък, къде, което го прави много труден за отстраняване, тъй като мозъчният ствол обикновено контролира нашите основни жизнени функции, биенето на сърцето ни, автоматизма на дишането ни, свиването на артериите ни и така нататък и така нататък. А, За сметка на това, освен, че се заселва на това ужасно чувствително и неподходящо място, той расте ужасяващо бързо, няма лечение, като едва 5% от хората преживяват до 5 година след диагнозата. Един, едно истински кошмарно заболяване, да. което не бих го пожелал дори на най-големия си враг. В момента лечението включва комбинация между радио и химиотерапия, в редки случаи е възможно и хирургично премахване на цели или на част от тумора. Но никое от тези лечения всъщност не дава много силен ефект. По-скоро това, което се получава, е, че те забавят прогресията на заболяването, което в крайна сметка си а, стига до неприятната развръзка. Mm. Но в, в тази ситуация, едно ново неинвазивно средство, което не включва тези супер агресивни а, процедури, които в момента се прилагат е истинска мечта, както за лекари, така и за пациенти и техните близки. А, но проблемът винаги е бил фактът, че много малко от медикаментите минават кръвномозъчната бариера. Има страшно обещаващи молекули, които просто не вършат работа за този тумор. Да. Не могат да минат тази естествена бариера, която по принцип е направена за да предпазва мозъка от външни влияния. В случая... Вместо да помага, тя ни пречи да излекуваме мозъка. Mm. А да, молекулярни биолози от ETH Цюрих решили да тестват ефекта на различни медикаменти върху растежа на ракови клетки при изкуствени тъкани, отгледани от проби от пациенти с глиобластома. Взимат всъщност клетки от пациентите и правят тъкан на култура. И върху нея те тестват серия от различни медикаменти, като те са се фокусирали върху антидепресанти, антипсихотици и медикаменти срещу Паркинсон. Работят изцяло с вече одобрени такива медикаменти. Защо са се насочили към тях? Защото те минават кръвномозъчната бариера. Да и сега тествали с 132 медикамента върху проби от общо 27 пациента. Някои антидепресанти са успели да потиснат растежа на туморните клетки. Неочаквано, но факт. И един от тези медикаменти се е представил особено добре. Става дума за медикамент на име вортиоксетин, Uh, той е от групата на серотониновите модулатори и стимулатори. Uh, това е много интересна група, защото uh, освен че работи по стандартния начин, по който работят една голяма, един голям клас от uh, антидепресантите, така наречените инхоби, инхибитори на обратния транспорт на серотонина, петко кажи го два пъти. Инхибитори на. Япак. <сък> така, да, освен, че са инхибитори на обратния транспорт на серотонина, това ще рече, че серотонина е невротрансмитер. И когато. Нали, а, сега. Представи си, че те смаляваме, зумваме и ти си на мястото, където два неврона си комуникират помежду си. Това е така нареченият синапс. Да. Имаш пресинаптична мембрана, имаш и постсинаптична мембрана. Тъй като а, предаването на сигнала винаги е еднопосочно и то е от пре към постсинаптичната мембрана и съответно как се предава сигнала, като се освобождават мехурчета пълни с въпросния невромедиатор в тази граница между двата неврона, Дегранулира се, така да се каже. А, тези молекулчици плуват в това тясно пространство между двата неврона, където е синапса. Преплуват разстоянието и от другата страна, където е постсинаптичната мембрана, има множество рецептори за въпросния невромедиатор. Когато се свързва, свърже невромедиатора там, задействат се клетъчна сигнализация и се предава електрически импулс нататък. Всичко това нещо се случва изумително бързо, но това е общият механизъм по който се случват нещата. Обаче, какво става после? рецепторите са ти наситени с невромедиатор, как ще предадеш следващия импулс? Mm -hmm. И всъщност какво ще правиш? Що ти си си изразходил целият невромедиатор, целият, цялото това нещо, целият продукт, който ти е необходим да предадеш сигнала. Какво правиме сега? Сега клетката трябва да те първа да го произвежда на ново ли? И това нещо природата го решила по много елегантен начин. Всъщност а... Остатъка от несвързания невромедиатор има рецептори по повърхността от другата страна на неврона, който ги е отделил, той си взима, рециклира. Аха. Връща си този невромедиатор, което освен, че рециклира и, и, и прави спестява много енергия на неврона. Премахва и сигнала, трябва да го спреш. Иначе този сигнал продължава непрекъснато, докато не устраниш невромедиатора. И така по този начин това се нарича обратен транспорт на серотонина. Когато имаш инхибитори на този обратен транспорт на серотонина, какво се случва, Петко? Тези невромедиатори много по-дълго живеят в това пространство между двата неврона и много по-дълго работи този сигнал. А Надявам се, че успях да го обясня да, да, достатъчно ясно. Сега, въпросът ни от вортиоксатина, освен, че, обратен, че е инхибитор на обратния транспорт на серотонина, той потиска едни и активира други рецептори в мозъка. Т.е. има малко по сложно действие, като той действа на сигнални пътища в клетката, които при раковите клетки потискат растежи инвазирането в съседни тъкани. Сега, този медикамент, както казахме, отдавна се използва и има съответно доказан профил на безопасност. Освен това е много ефтин и достъпен. Сега, в последствие учените решили да го тестват и на животни. Използвали са мишки с имплантирани клетки от тумори, такъв туморен модел, и на 38-я ден след имплантацията само групата с вортиоксетин все още контролира растежа на тумора, всички останали контролни групи са мъртви, животните. Си реч, тумора не намалява, но не расте. Не намалява, не, не, не намалява, но не расте. Но, но не расте добре. Точно okay. така. А ученицата провели допълнителен експеримент в комбинация с химиотерапия, както най-вероятно подобен медикамент би се взимал, mm -hmm. в комбинация с вече доказано средство. И се оказва, че третираните мишки отстранявали 30% повече, отколкото тези при а, използване на химиотерапия. Освен това, ефекта от медикамента бил доста дълготраен което звучи страшно обещаващо. Това отново е при мишки. Още не знаем точния механизъм и дали това работи при хора, както и не знаем каква би била оптималната доза при хора. Това те първа следва да бъде доказано с едно допълнително клинично изпитване. Но още от сега учените са предпазливи, като предупреждават, че в случая не става дума за дълго очакваното Лечение на този нелечим тумор, но по-скоро може говорим за медикамент, който ще допълва ефекта на сега на личните терапии и ще ги прави по-ефективни. Те терапиите за рак винаги са коктейли от неща, то никога Точно не е така. едно нещо. Да. Ами те се образуват по много сложен начин, механизма им е много сложен. Никога една мутация или една повреда в клетка не води до образуване на рак. Винаги са множество неща и затова да. няма как и подхода да не бъде такъв. По-специфичен. Да. Това дава надежда на над 250 000 човека, които се диагностицират с този тумор годишно, което най-често представлява и смъртната им присъда. Като а, предстоят въпросните клинични изпитвания, които споменахме по-рано. Но, каквото и да се случи, въпросните клинични изпитвания ще бъдат много по ефтини и бързи от стандартните такива. Тъй като става дума за напълно одобрен медикамент, който вече се използва за други неща. И а, също така е много достъпен. Не съм сигурен, кой точно държи правата на този медикамент. Много вероятно, е те да са изтекли. Да. Което. Цялостно ще направи въпросното изследване много, много по-бързо. Но към момента учени и специалисти невролози предупреждават а, всички хора, които страдат от това заболяване или имат близки, които страдат от него, а, да не прибягват към самолечение на този етап. на нужда, както разбрахме, нали, говорим за много обещаващ ефект при мишки. Я, е, само секунда искам да си отделя, за да видя колко струва това нещо. Ти провери ли го? Ворте... О. Абе, защо имам някаква немска вортиоксетин? Я да видим само каква му е цената. Таблетки. Така. 53 лева за 10 мг. Това предполагам 28 филмирани таблетки. Ми, да, ефтинко е на таблетка. Аз не знам каква би била дозата. Но да, е, трябва да призная, че аз е... веднага пошух се замисля дали превентивно. Не, <laughs> нали, не, не, не в, никакъв, в никакъв случай. Само казвам, че ми мина мисълта през главата. Да. Нали, да. Което. Не да. са най-добрите медикаменти за, а, не за взимане профилактично. То със сигурност си носи и своите там негативни ефекти, О, някакви. Сигурност, защото, сигурност. като чуем лекарства за Но... антидепресанти, е нещо. М мисля, че хората с тази диагноза. Ау, да. Това защо, да. Всичко. Просто са шепите. Да. Да. Дори и кивано бих взел, нали, ако <laughs> ми се наложи. <laughs> Добре. А, ами. Да, звучи, звучи обещаващо. Чакаме клинични изпитвания при хора и да се надяваме истински. Да, наистина стискаме палци. палци. Аз познавам хора, които са били с глиобластома. Знам колко ужасно и деструктивно нещо може да е подобна диагноза, както за самите тях, така и за близките им. Така да. че а, стискаме палци наистина. И то не само на това, стискаме палци като цяло на фармацевтичната индустрия. Да успее да пръкне да измисли нещо, което да ни даде оръжие да се борим с този рак категорично, по начин, да. по който вече сме намерили средства за борба с други видове рак. Еми, виждаме, че някои пък представители на фармацевтичната индустрия вече така са излезли с ново оръжие за един друг бич, никола. Психическите заболявания, често пъти силно, силно неглижирани и подценявани, но те са също толкова. Парализиращи живота на човек и на, и, на, и на хората около него. Особено в общества, където отношението към хора в неравностойно положение не е О, да, да. особено добро. Не, нашата... не намеквам, нали? Да, една... да, да. То е ясно, да. Една съседна държава, да горе, не приятно питам. Точно така, да. Шизофренията Никола. Едно от тези заболявания, аз не знам, има ли някаква Класификация на, на психичните заболявания Кои са най-често срещани Чува ли си нещо такова? Има, че... разбира се, не съм сигурен шизофренията Къде се, къде се подрежда а, там, но е сравнително често Тя ще проверя между време и е да доста инвалидизиращо заболяване С ефекти за цял живот така че. А тя шизофренията Между другото в своите си прояви Е доста разнообразна нали? Така. Изключително разнообразна Тя да. е и трудна за диагноза Тя има и много подтипове, много варианти. Много... Изследователи, които се занимават от години, твърдят, че това е всъщност, което наричаме шизофрения, някакво колективно наименование на множество различни разстройства, които имат различни механизми и така нататък. Но... А, само, да, само да кажа, кои са топ 5 На първо място е депресията, на второ място е нещо, което колективно се нарича anxiety или това е тревожност. тревожност, да. тревожност да. А, биполярно тревожност. разстройство и след това е шизофрения и други психози и на пето място е деменцията да. като най-често срещаните. Но шизофренията, ако някой познава такъв човек или има в семейството чудесно знае колко неприятно е цялото нещо. Но ето, че за първ път от буквално от десетилетия имаме първо ново одобрено лекарство за шизофрения. Десетилетия на сам Петко. Защо Не е толкова бавен процеса за тези. Но, те лекарства. Но е... Заради тази бариера ли, която говориш или какво? Но, това е една от причините със сигурност. От другата причина е самата етиология на заболяването на шизофрения е много сложна и е много трудно да се измери а, до каква степен имаш подобрение и така нататък. Освен mm -hmm. това, както вече споменах, самата шизофрения е в множество различни подтипове. А, някои хора се повлияват от едни медикаменти, други хора се повлияват от други медикаменти, много често. Това дори няма никаква логика, защото да. се оказва, че против... лекарства с противоположен ефект и двете лекарства имат положителен ефект. Как става това? Да, Все не, още не я... знае. Просто защото в моменташните ни разбирания за начина на работа на мозъка, що се отнася до неговото възникването на съзнанието, са ни много рудиментарни все още нямаме добро да, разбиране. Да, то всъщност, всъщност там е корена и защо нямаме големи... Много е сложно. Големи... Значи, ако, ако нещо сте разбрали от подкаста ни до сега, ако ни слушате често, то това е вероятно, че ако някой човек следващия път, ако някой ви каже а гениалните неща са прости, просто му забийте, едно, са. Нищо общо с истината. Нищо общо с истината. Новия медикамент, за който говорим, се казва а, Кобенфи. А, Кобенфи е, е, е собственост, патентът е собственост на американския фармацевтичен гигант Bristol Myers Squibb. Като Интересното е, че той работи различно от сегашните медикаменти, които се предлагат за шизофрения и всъщност действа на холинергичните неврони, а не на допаминовите, които са основната цел на повечето медикаменти, които се използват. Hmm. Така наречените антипсихотици, които се използват при шизофрения. Като това е и първият нов подход към заболяването наистина от десетилетия насам. Медикамента всъщност представлява комбинация от две активни молекули. Едната се нарича ксаномелин, а другата се нарича троспиев хворит. Приема се като хапче, което прави доста улеснява страшно много а, работата и, и ежедневното третиране на хора с такова хронично състояние. А, има страшно интересен механизъм на действие, който мен много ме грабна, но ми беше интересно. А, ксаномелинът е селективен агонист на мускариновите М1 и М4 ацетилхолинови рецептори. <ръпи> <ръпи> как, как няма да развълнува? Понеже... Как <ръпи> няма да развълнува, като е, е, Извинявай, Никола, понеже, го виждам в бележките, ти искам само да го произнеса и аз това. Ксаномелин е селективен агонист на мускариновите М1 и М4 ацетилхолинови рецептори. Точно така. Браво, Петко. А, и втората част на изречението му. Ще може... ме заместиш. Чакай, втората част е атроспия в хлорита, не селективен антагонист на всичките му мускаринови рецептори. Не да. на всичките мускаринови рецептори. Да. Какво а... това? <laughs> Какво? Ацетилхолиновите а, рецептори в а, мозъка са няколко различни вида. Конкретно мускариновите се наричат така, защото мускарина, който е един токсин, може да ги инхибира. А, а пък... Да ги инхибира, да намалява тяхната активност. Ами, да, ги блокира, да ги блокира, да не работят да. И, и, и да умреш от това. А, та агонист на даден рецептор означава, че въпросната молекула активира сигнализацията през този рецептор. Павел, okay, разбираш? Агонист. Що просто не е активната? Актив, Естествената молекула, която се свързва към даден рецептор, се нарича лиганд. Така. А? Тези молекули са, представи си ги, модифицирани лиганди, които се свързват към рецептора и в повечето случаи имат по-силно активиращо действие, отколкото естествения лиганд. Okay. Много често те се свързват много по-трайно и имат много по-дълго активиращо действие от естествения лиганд. А естествените механизми за отделяне на лиганда, които а, тялото използва за да спре сигнала, не работят толкова добре. И затова те се наричат агонисти. Okay. Някои ги наричат модифицирани лиганди. Супер, Сега, м М4. Това е без значение. Безнач... Това е някакъв подтип Да. Yeah. Сега другата молекула, троспиевия хлорид, е неселективен антагонист на, тези, на всякакви мускаринови рецептори. Сега да я го преведеме и това, защото Чут. хората вече получиха сърцето. Някой, примерно, мога да ни слушат, докато тренират в фитнеса и сега, примерно, тък дигаш танга <laughs> и го чуваш това нещо и си така да нали, Сега ще го обясниме, ще го разнищиме и това. Значи, спомняме си, първия медикамент беше агонист така. на тези мускаринови рецептори. Това е положителният герой. Пък е антагонист. В смисъл, що ме анта, значи обратното. Антагонистите правят обратното. Те блокират сигнализацията през определени рецептори. Най-общо казано, без да навлизаме в повече подробности, още на първ поглед звучи, че двата медикамента в комбинация изглежда, че имат противоположен Дадъл, ефект. Да, че се елиминират един друг. Да. Ключовото тук е обаче думата селективен и не селективен и а, сега ще разбереш защо. Едното се избира неща, другото масово поразява. Сега, да кажем малко повече за тия два вида рецептори, иначе ефекта, основният ефект на медикамента се дължи на първата молекула. Ксаномелина. Ксаномелина, която беше селективния агонист. Та, тя е селективен агонист на два вида рецептори, М1 и М4. Сега М4 се експресират най-вече в средния мозък. И... Участват в а, моторните функции, участват в а, стимулация на мотивацията в, а, в мозъка, участват в планиране, а, участват също в процеса на възнаграждение, чувство за удоволствие в мозъка, в задействайки определени центрове, отговорни за това. И особено удоволствие от извършено механично действие, като примерно... Прави Като нещо Копам с... градината. И... Точно така. Да. Другите рецептори, М1, пък се експресират в мозъчната кора. Това са вече висшите центрове на мозъка, които са във външната част на мозъка. И те, разбира се, участват в регулирането на функциите, функциите на възникването на личността, способностите ни да използваме и упражняваме езика, да комуникираме с хора. Освен това, стимулират паметта. Основен механизъм, един от механизмите за така наречените разсъждения, планирания, заучаване на нови неща, контрол над емоциите и вземането на решения. Висшите Разсъ... когнитивни функции. Висшите когнитивни функции, точно така. Тези рецептори са много ключови за там. Троспивия хурит, той е селективният, който блокира всякакви мускранови рецептори, защото е антагонист ключовото при него, Петко, е, че той просто не може да мине кръвно-мозъчната бариера, а другото минава. Е, каква е ползата му тогава? Той потиска страничните ефекти от първия медикамент, които действат в периферната нервна система и не влияе по никакъв начин на мозъка. О, че гот. Нещо, което не е много характерно за някои други антипсихотици, които имат ужасяващо неприятни ефекти в периферната нервна система и повечето им странични ефекти са свързани именно с тях. Да, смисъл правете така, че да спиш по 20 часа на ден и да не мога да... да. Всъщност, двата медикамента, <към> значи, единия обезврежда негативните ефекти от другия. Супер, супер елегантно, аз съм много впечатлен. А, та потенциална альтернатива представлява този медикамент на сега предписваните антипсихотици, като а, това е много важно за. Особено важно е за тези хора, които не се повлияват от други медикаменти, защото има и такива резистентни на всякакви форми на терапия, Боже. шизофреници, които предполагам се сещаш каква мъка е, а около 1% от хората по света са засегнати от някаква форма на Шизофрени. не, шизофрения на това заболяване, като последствията за а за тяхното здраве и за тяхното елементарно човешко бъдеще и способността да се насладят на живота си са катастрофални. А причинява халюцинации, параноя, страх от преследване и затруднения в контрола на мислите и емоциите, като около между 5 и 20% от хората прямо това къде живеят и колко развито е здравеопазването в тези държави се самоубиват. А, доказва ефективността си медикамента в две различни фаза-три клинични изпитвания, като а, абсолютно категорично много добре се справя. Разбира се, има и много странични ефекти, като например гадене, повръщане, проблеми с храносмилателната система, задържане на урина, проблеми с черния дроп, покачване на теглото и забавени реакции и така нататък. Но всъщност тези ефекти са много по-слабо изразени, отколкото. Тези при други подобни медикаменти. Хм. Именно заради, За заради тази другия. допълваща роля на, на, на двете активни съставки. Със сигурност това е едно от наистина най-важните събития в сферата на психичното здраве. Ако някой а, невролог или човек, а, който е учил медицина, ни слуша, той абсолютно съзнава. Огромното значение на това невероятно откритие, като всички очакват да видят и по-дълготрайни изследвания. За това до каква степен този медикамент а, може да бъде реална альтернатива на сегашните и може тотално да замени наличните терапии или само да ги допълни. Не. Но а, не е много ясно на каква цена ще се, ще се предлага, а медикаментът все още не е включен в а, терапевтичните схеми на практически никоя здравна система, но постепенно той ще навлиза първо в развитите економики в Западна, в Западна Европа и Штатите и постепенно ще започне да идва и към, към нас. Към нас и към другите държави. Не обичам подкасти, в които имаме такъв тип новини. В смисъл, фундаментална наука, всичките тия неща са доста интересни, но да когато а, нещо може да има непосредствен ефект върху, върху начина ни на живот, сега, защото хората страдат сега от подобни, от подобни неща. И им пука какво ще се случи, може да се случи да, след... в светлото бъдеще, да. неясно е къде. А, така че да, благодаря ти за тия новини, Никола, на мен отново ми преповдигнаха настроението, макар и в е, иначе един мрачен контекст. А, ами, добре, мисля, че това беше Никола за днес. Благодаря ти много. Благодаря и на вас, приятели, че ни слушахте за пореден път. Огромни благодарности и на нашия партньор Lidl. А, ако искате да научите повече какво компанията има да ви разкаже за осъзнатото хранене, елате на форум Рацио на 9 ноември. Така как сякаш не е нашото си Рацио. Това си е нашото си Рацио, есенния форум, приятели. Там смарт Retailerът е подготвил и участие на, забележете, здравен експерт, който напълно, безплатно може да ви даде индивидуални съвети как да се храните здравословно. А само. Ще донесе ли киван? Да се надяваме, че мисля, че задължително ще донесе киван. Нико. Както разбрахме, това е истинската панацея. Ако не, за друга елата за киван. Елата за киван. Все трябва да подготвим киван. Няма да има киван, хора. лъжим ви жестоко. Да. Както и да е, купете си билети с или без кивано приятели. Чакат ви отново интересни лекции, страхотни изложби и най-вече ще са обградени от наистина хубави и себеподобни хора. И не толкова себе подобни. Все пак и Никола ще е там. <къкъм> Извинявам се. <към> Та, Благодаря ти отново, Никола. Благодарим и на Джоро Батилов, нашият режисьор на предаване и оператор. Благодарности и на Явор Пачовски, нашия тон-режисьор. И разбира се, не на последно място, благодарим на Никола Кереков за всичко. Никола. Благодаря ти и аз, Петко. И до следващия път. Чао.